Това е зоналното първенство в областна дирекция Русе. Официално лице директора на дирекция, областна дирекция на МВР Русе, който официално ще открие зоната и ние ще продължим натам с техническата част на зоналното първенство. Здравейте всички! Добре дошли отново на русенска земя, на едно хубаво място, един отличен стрелбищен комплекс, където всеки от вас може да даде най-доброто от себе си. Желая на всички участници успех, е все пак някой трябва да бъде първи. Така че ще видим кой ще бъде след състезанието. Успех на всички! След приключване на стрелбата, чакате команда от мен за обезопасяване на оръжието. Обезопасяването става при средния ред. Вадите пълнителя, отстранявате, изхвърляте патрона, проверявате визуално, правите контролно спускане, след като спуснете блока към мишеното поле и по моя команда се прибира в кобура. Гилзите се събират с ръкавици. Гилзите са токсичен материал, не ги изимайте с голи ръце. Очилата са препоръчителни. Стрелбата се провежда с бойни патрони, с уловен сърдечник, който не позволява рикошет, докато стоманения сърдечник, каквито бяха преди, можеше да се получи рикошет. В момента с уловен сърдечник се стреля. Отделно това, групите, които са за тактически действия, те имат и други пистолети, като тейзър, които са електрошокови пистолети, за да могат да обезвреждат без да нараняват престъпника. Същевременно при тренировъчните състезания те имат и патрони, които са цветни от рода на пейнтбола, само че те стрелят с тяхните си оръжия. Кобура. Време 19.10. При тръгването трябва да направите 3 крачки и тогава да започне стрелбата. Не по една, не по две. Трудно е да си жена в системата на МВР, но като всяка работа, рутината си... С рутината всичко се постига лесно. Оръжието какво е? Защита или... Оръжието е отговорност. То не ти дава защита, нито е за нападение. Оръжието е една отговорност да прецениш кога да го извадиш и дали изобщо трябва да се използва в момента. Лесно ли преборихте страха? Трябва ли полицай като вас да има страх? Винаги има доза страх, когато излизаш на улицата. Но доста психика се изисква, но това всичко, пак казвам, се постига с годините и имам вече доста години служба. Малка доза страх е полезна. Полезна е, разбира се, винаги. А последното ви решение, или кога е било трудното решение да извадите оръжието? Оръжието ли? Ами, да, при една последна операция, така, просто наистина се замислих дали, защото полицай е хванили оръжието, значи той е готов за стрелба. И така прецених, че просто това, за което бяхме отишли, нашата цел, не беше необходимо и просто го прибрах. Тоест, хванах ти кобура? Не, казах, няма да хващам кобура, няма да вадя оръжие. Вълнувам се винаги. Ми, не знаю, това е една доза адреналин. Винаги се притеснявам, да. Це една наистина? Ами, да. Това е една установка, която долу-горе се доближава до реалната, защото ние тук не изпълняваме статични упражнения, а динамични. Както виждате, между мишените има поставени препятствия, манекени, които са като граждани и се е случвало дори да ги простреляваме манекените. Което е много груба грешка, която се наказва.